Големите актьори често изнасят своите малки представления и извън сцената. Вижте борбата на Георги Мамалев с килограм домати и отговорът на вечния Шекспиров въпрос. Този кренвирш ли да бъде или този? Откриваме малкия голям Георги Мамалев да върви пеша из центъра на София. Да, знаем, че не е като да се плацика в солените води на Черно море. Не е толкова атрактивно и натурално. Но имайте търпение. Скоро установяваме, че автомобила на звездата е паркиран на метри от Народния театър. Актьорът отваря багажника и дълго роби съдържанието му. А процедурата е толкова продължителна, че ние оставаме с усещането, че сме неволни свидетели на поредния сценичен етюд на звездата. Но той тепърва предстои. Няколко часа по-късно Мамалев е на паркинга на голяма верига супермаркети. Но първо влиза в малък магазин за хранителни стоки и готова храна. Избира необходимото и излиза оттам с две препълнени торби. След грижливо подреждане на покупките в голяма пазарска чанта, ние смеем да заключим, че Мамалев е педантичен до последния детайл и тази дейност му отнема повече време, отколкото повтене, време и повтене. Идва ред на поредното пазаруване. Първо се спира на зеленчуците за едно прецизно до хирургическа точност щателно избиране на кило домати. Опипва поне дозина, докато избере онези, които да задоволят изискванията му за цвят, твърдост и размер. Изборът на краставици също се оказва предизвикателство за Мамалев, но поне няколко глави червен лук бяха избрани с лекота. Е, не съвсем. Тази ли да взема? Не, тази не става. Ето тази е по-добра. Или съпругата му е твърде взискателна, или пък актьорът е твърде педантичен. Зеленчуците вече са победени, но сцената в магазина не свършва. Следва ново хамлетовско питане. Този кренвирш ли да бъде или да не бъде този? Актьорът избира от два вида. Единият печели, но в момента, в който го слага в кошницата, следва ново колебание. Кренвиршите отново са подложени на дисекция. Не сме и предполагали, че колбасите могат да представляват толкова тежко бреме. Защо не вземе просто и двата вида? Но не, четенето на етикетите и съдържимото продължава. Е, успя. Изборът е направен. Решението е взето. Въздъхваме облекчено, защото по отношение на млечните продукти нещата са по-ясни. Мамалев най-накрая е на касата. И ето пазаруването, сравнимо с решението на математическа задача за четвърти клас, знаем колко са непосилни, е увенчано с голяма торба. Докато Мамалев прибира и нея в багажника, зърва свой познат. Актьорът е в добро настроение и се залива в характерния си смях. Срещата приключва и Мамалев отново поема на път. Дано всички у дома са доволни, защото иначе може да се наложи да се върне за поредната порция нови кренвирши.